дошли! Днес сме в канала на Софи. Днес ще правим едно предизвикателство. Ето е чашката, където ще правим това предизвикателство. Като аз съм сама, нали, теглим от тези листчета тук, предизвикателните. А продуктите са фанта, лимон, то не се вижда много. Имаме и ледена вода вътре с лед и много мляко. За това нека да започваме. Така, тегля от тук, без да гледам, и изтеглям лимон. Първото е лимон. Така, ето го, отварям го и го изсипвам вътре в чашката. Така. Махаме това билетче. Ето вижте, че пише лимон. Така, махаме го и теглим много. Ракия. Ето е ракия. Оле, само като я помириш ще се напия. О, Боже. Така, махаме и ракия. Теглим между две, вече тук може да гледаме, ако искаме. Фанта. Ето изсипваме фантата. Става нещо като бъркот. Мирише на... Така. И последното е... Не, това е второто. Ляко. Гадното е, че трябва да го изсипя цялото. Ау! Ау, че гнусотия. И накрая... Да, вода. Не може без вода. Опа. Изсипваме цялата. И ето го шотчето. Сега да видим, да го разбъркаме. Кажете на мама, че я обичам. Ето, изпия го цялото до дъно. Аха. Сега идвам. Моля ви се, от все сърце ми направете една услуга. Напишете долу в коментарите дали искате да продължаваме с такива видеа и ще го правим с други хора, нали? А следващото, вие може да ми го кажете и ние с моята приятелка следващия път ще го направим заедно. И дайте един лайк, защото тук ще щях да си умра и да повърна. Не, чакай, това няма смисъл. Щях да повърна и да умра. Да. Довиждане, хора, и дано да ви е харесало. Пишете в коментарите за следващите видеа. Довиждане!